И добър ден! Днес ще ви покажа как да снимате с програмата Bandicam. За целта штръкате два пъти на дадената програма. Тук е... Това ви е... Надявам се да го разберете. Това е... само на който да му е по-удобно. На видео с записът. Вместо да натискате това копче тук, за да започнете, може да натиснете F12 и по този начин ето така да го скриете. Или другия начин е от тук да се махне тук, а да дойде на място тук. Тук курсор, това е по желание. Ефекти, както аз като кликна и моето как се вижда. Това сега е с лявото, а с дясното, когато кликна, вие можете да си изберате други, цветове, ако моите не ви харесат или нещо подобно. За целта давате на настройки, давате звук, тук давате микрофон, за да може да произвежда звук записът. Тук можете да давате дали да запусва звукът или не. Тук, ако имате камера, обаче препоръчително е да не го правите. Тук можете да си избирате къде да стои вашата позиция на... къде, като спуснете камерата, къде да излиза вашият образ. Аз нямам камера и затова съм го изключил. Логото. Същата работа. Избирате с къде да стои. Понеже, а тук давате за да си изберете снимка, обаче аз си слагам тази, която я дава самата програма и давам Save. Тоест, примерно, можете да дадете на десктоп и да си потърсите ваша снимка, каквато и да е. Но аз съм си избрал тази, защото не ми се търси. Тук си избирате в коя позиция да е тя. При ефекти, сега аз като кликна, все едно се пръска един много светъл син цвят. А когато кликна с другото копче, пак все едно се пръска тъмносин. Тук можете да се изберете в каква, примерно, аура да е мишката. Примерно, аз избирам да ми е тъмнозелен. Тук това е задължително, а вече се избирате тук, по ваши претенции. Смисъл по ваш, за да ви е по-удобно на вас. И натискам ОК. Тук вече обяснях за изображенията, бутонът е F11. И това е общо взето за Bandicam. Надявам се да съм бил полезен. Ако искате някаква игра да записвам, която е по ваш интерес, напишете тук. Ето моите игри: Sleeping Dogs, Whaleman, World of Tanks, Grid 2, Counter-Strike, Warzone 1 и 6, GTA San Andreas, Warcraft 3, League of Legends, Minecraft вече ми е скъчна. AppB Reloaded, това е подобна игра на GTA, обаче за мен е по-хубава. Интернет и Торибаш. Това са моите предпочитания. Ако искате да играем Лига или Дота или независимо каква игра, моят Skype е най-готини A31. Ето го. И на Лига имаме Ranked Team. Ако искате да влезете в него, напишете ми. И аз смятам тук да приключим с нашия запис.